Шеф. Що никога не искаш да ме погледнеш, тате? Да легна при вас. Стига. Не може да легна при вас. Май за така. Що има? Аре бе, ще не оставиш ли за 5 минути да такова бе, прегърна. човек бе? Искам да те прегледам. Абе, не може бе, човек, няма място. Остани да изгледаме филма в Стига, само 15-20 снима минути. бе. гаднята пак. Гад и гадняра, къде си бе? То бил твоето на Защо го ядосва сега? Ма какво? Тебе не те ли дразни? И дрази Да, ма. легна тук. Ама, Какво ти има наред? Ей сега да снима. Какво снимаш си? Нищо не снимам. Защо те изнервяш баща си, кажи ми? Остави ни да гледаме. ето. Еди, погледни колко стана часа, ти трябва да си лягаш. Окей, оставете. И какви са ти стъпоти сега? Какво правя? Какво? Искам да гледам Има филм. още толкова си мога гледам. Сега ще закъснеш, страшно много няма да спиш. Остани сега. Айде, махай се. Добре. Няма, айде. Махай се от тук, не ми е удобно те да гледам. Гледам си краката. Айде. Че не мога да стана. Голямо тъпение направо. Тъпо ми е колата. Приказвай си там с Соня или прави нещо, че ти стига се дивяло. Остави ни тук да се enjoy малко. Че не мога да изляза. Направо си като малките бейта. Айде, пускай бе, джикей.